Здравейте! Карта за деня, 2 август, 25-та година. Тази не иска да влезе. Това е картата. Завършеност. Вижте пъзела. Какво искате да завършите? Какво сте завършили? Какво формирате, което вече е в процес на завършеност? Погледнете, помислете. 2 август. Двойката е събирането на енергиите. Двойката е винаги партньорство. Дали е бизнес партньорство, дали е лично интимно партньорство, дали е партньорство с децата ви, с приятели също. И двойката носи в комбинация завършеност. Ето, карта за деня. Какво е завършено за вас? Какво имате да свършите? Какво идва първо? За какво се сещате? Каква завършеност? Нещо сте свършили и не го оценявате и не се сещате дори, че е свършено. Дайте си кредит. Благодарете, оценете го и го оставете да се интегрира. А за тези, които са в процес на проект, явно той идва към края си и ще бъде завършен. Насладете се на целия процес. Или завършеност може да бъде в дома. Нещо, което работите по отношенията в къщи и с любимите хора, приятели, роднини. Някаква завършеност се задава. Някакъв процес, който приключва. И е време да го отпразнувате. Това е завършеността. Помислете. Или пък е време да завършите нещо, което отдавна отлагате. Дали е разговор, дали е проект, дали е ситуация. Какво е за вас завършеност? И нека да погледнем числата. 21. 2 и 1 прави 3. Числото 3 е числото на хаоса. Обратно на хаос е ред. Къде имате нужда да сложите ред, да има баланс и хармония, за да има завършеност? Прекрасен ден. Манифестирайте, гледайте, мислете, усещайте, пуснете се. Питайте вътрешният глас. Какво за мен значи завършеност? Вълшебен ден!